Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И нещо странно, което забелязвам в профила ми, скоро ще направим 50 000 последователи, тъй че ще се постарая да кача четвърти TikTok. Разбира се, след като това се случи, ще кача истории в Instagram, така че ако не сте ме последвали, може да го направите, че в TikTok може да не ви излезе известие или просто да не видите. А сега да видим какво ще открием днес. Как си мисля, че изглеждам, когато излезна от банята? Уля-ля! А всъщност... Добре, това ми хареса. Честно казано, аз винаги влизам и така. И винаги излизам по същия начин. Връщайки се в обществото след карантината. О, той е много добър! Вау! Знаете ли какво? Не след карантината, ами аз така се чувствам след като стана от стола след цял ден седене на него. Не знам колко от вас знаят, но вчера бях 8 часа на живо във Facebook страницата ми и след като станах след тоя лайв, даже и толкова не можех да се движа. Рачо! О! Ези ли тура, бе? Тура! Ези! Късам! Вау! Рачо! О! Ези ли тура, бе? Това изглежда, че го направи всякаш ей така да се скарат, за да има нещо. Смятайте колко им е тъпо. Гледах в интернет, че ако седнеш и гушнеш кофата и си събереш ръцете, няма да мога да се изправиш. Оле-ле, как я изтърбуши! Бой! Представям си по колко гаден начин после му го е върнала. Как левичарите отварят хладилника? Това е много гадно! Пеп, може ли малко да дойдеш да ми да стриеш врата? Много ме боли. Началото на връзката. Разбира се. Ето тук. А, така, айде масажче. Ицо, може ли да дойдеш малко да ми разтриеш врата? Супер много ме боли. А, мързи ме, ела ти ако искаш, ако не мързи. Христо, може ли малко да ме масажиш? Вау! Когато спя с приятел. А бунда ла кака! Какъв е то смях? Абунда ла кака! А, не мога, майко мила! Вау! Когато пиеш 4 играчи, загубят на игра. Ле-ле-ле-ле! А, ще му търси юзернейма. И Xbox. Handwriting check. When I was a freshman, my health teacher told me if I didn't stop writing like this, he was gonna mark all of my assignments as a zero. Как тази пише така? People talk about my handwriting. What? Type my papers because no one can read it. Това е толкова странно. When I was a freshman, my health teacher told me if I didn't stop writing like this. Добре, как се научила да пишеш така? What? Добре, успявам да го разчета, но много трудно, защото буквите са твърде къси. Ама... Представям си цял текст така написан. И тя не слага разстояние между думите, защото до тук е една дума, натам е друга и... Вау! Ужас! Какво прави тая? Майко мила, ти добре ли си? Иоу! Иоу! От какво ти стана смешно? Не мога! Това ако си се изплюя сам върху лицето, не знам просто. Бе! Извинете, вие защо не си разхождате кучето с повод? Е, как да не го разхождаме? Той е с бежично, бе, Wi-Fi, бе. Извинете. Когато приятелката ти се респауне в леглото на най-добрият ти приятел в Майнкрафт.
Това е толкова забавно. Мале, мале. Какво е това? Вау! И за отварачка ли става? Добре, само че мисля, че е твърде голямо и няма да е удобно да го носиш през цялото време това нещо на пръста си. Добре, за кой ме купи тая кола, като не ми даваш да карам? Казах ти, като изкараш личка, тогава ще ти дам. Аз ще оправя тебе. Ще оправиш ти. О, полицай мило! Е, сега си има майката, значи. Добър ден, сержант Гънев. Добър ден. Знаете ли защо спирам? Предполагам проверка за алкохол. Не, дрегера не е развален. Превишихте скоростта с ограничение 50 км в час. Айде! Полицай, аз точно карах с 50 км в час. Да, да, нали видях, не кара с 50, кара с 70. А! Опа, ще пишем, кът гледаме коланчето не сте си сложили. Ма как? Аз току-що го свалил, господин полицай. Не го слушайте, той никога не го слага. Ма тихо, ма! Когато жената ти е бясна. Не, сам когато е пиян. А! О, господине, напуснете автомобил. Господите, ви имате ли книжка? Разбира се, че. Тогава застанете зад вулана. Видяхме, че има книжка, да, видяхме. Видяхме как приключи на втора колата, щеше да си изстреля направо. Много често са ни питали как 10 години издържахме заедно. Тази връзка. Ами, не съм мъжеве! Ето как са издържали. Заедно. Това момче е под терор! Изпратете полиция, спасете го! Попредва куче! Шляпа си във водата! Влезе цялото! О, това е толкова сладко! Когато пасажирът се опита да пие в колата ми... Айде! Толкова си беше пиенето! Какво прави този? Това е трети сезон на Fortnite! Мале, това някой в тъмното, ако му направиш така, направо ще го оплашиш до смърт. Когато ти е толкова скучно, че сам си измисляш занимания. What? Еха! Колко откачена котка. И двамата ги отблъсна. Мале, мале, мале. О! Да подожди, бле. Мале. Рип. Човека, който го направи, замина. Ужас. Видях нещо в интернет, искам да го пробвам. Разбрах, че кучетата реагират на нашите емоции и чувства, а не толкова да разбират всъщност какво им казваме. Ето сега прост пример. Ти си най-красивото куче на света! Най-красивото куче, разбрали ма? Разбрали ма, обичам те повече от всякога, разбрали? Разбрали ма? Най-красивото куче на света! И с емоцията. Много те мразя на моето уче. Много те мразя, направо искам да се запаля на моето уче. Искам да се запаля, толкова си грозен. Толкова си грозен, направо не се изглежда. Има нещо, видях. Това е много яко. Когато играеш, но се сетиш за твоето момиче. А! А, да е толкова яко! Представям си кога ли пък ще се сети за истинското момиче. Колко тъжен поглед извади само. Майко, стане ми скучно, бе. Ай, времето е хубаво. Вчера беше много топличко. Mm-hmm. Поне 35 градуса, 40. Сигурно! Майко, чакай сега. Ух.
Това е заснето на 23 март, така че... Вижте, толкова топло, че направо... Тогава май наистина беше топло предните дни или не знам, не помня и аз. Ама времето е побъркано, тъй че... А, така! Айде се прибирай веднага са! Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!